Beyblade Metal Fury. В миналия епизод Джинга и останалите блейдъри на 4-те сезона се опитваха да вдигнат бариерата на Зевс. Немезис беше прекалено силен и легендарните блейдъри бяха отблъснати. Масамуне, Цубаса и Ио веднага се притекоха на помощ на приятелите си. Те също бяха отблъснати, а Страйкър, Орел и Везни спряха. Легендарните блейдъри използваха момента за втора атака и успяха да вдигнат бариерата. Малко парченце от блейдъра Плуто, черен шлем, падна от тавана и пропука бариерата. Силата на Немезис започна да намалява и бяла светлина изпълни залата. Упорството на Хадес. Дръжте се, момчета! Още малко! Върти се, Немезис! Разби проклетата бариера! Няма да стане! Хайде! Да, получава се! Точно така, Джинги! Давайте, момчета! Още малко, моля ви, момчета, дръжте се! Не се предавайте! Силата ни ще победи Немезис! Сигурен съм! Няма да загубим днес! Свършено е с теб! О, да! Не може да бъде, Немезис, не! Невъзможно! Пророчеството на Хадес! Плановете ни бяха провалени! Опасно е да оставаме тук! Хайде, да се махаме! Това е невъзможно! Не мога да загубя! Нима те победиха? Не го вярвам! Бързо! Всичко ще се срути! Агума! Това няма да ви се размине, легендарни блейдари! Пророчеството на Хадес е закон! Немезис не може да бъде победен! Чувате ли? Всички ли са добре? Да, да, но вече не ми е толкова забавно. Всички облаци изчезнаха. Наистина ли? Успяхме? Да, светът беше спасен. Успяхме, Джинга! Да! Най-после победихме Немезис! Благодарение на Джинга и останалите блейдъри на 4-те сезона, които завършиха бариерата на Зевс. Не си прав. Победихме, защото всички работихме заедно. Джинга! Важното е, че успяхме. Нали, Киоя? Аз не се бих, за да спасявам света, ясно? Тогава защо се би, сърдитко? Не му обръщай внимание. Йо-йо само се прави на интересен. Скоро ще свикнеш. Наистина ли? Значи само се прави на интересен. Макфей! Ясно? Това не е вярно. Ще ви накарам да съжалявате. Сериозно! Крис, много ти благодаря, че ни помогна. Аз винаги помагам на приятелите си. И ти, Кента. Ако не беше ти, нямаше да спечелим. Справи се много добре. Джинга, но знаеш, че аз получих силата си от Раюга. Ако не беше той, нямаше да мога да ви помогна. Раюга. Раюга. Вижте, хеликоптери. Здравей, Джинга! Здравейте, деца!
Всички ли сте добре? Татко! Хикару! Ей! Ти също ли си? Добре! Киоя, приятелю! Масамуне! Кинг! Момчета, идваме да ви приберем. Тоби, Зио! Победихме Немезис! Не е ли страхотно? Зрители от целия свят, погледнете насам. Това е Джинга. А това е Киоя. Блейдерът, който спечели Ториомон, турнирът по двойки Китай Агума. Шампионът от остров Бейстър Крис. Блейдерът, който спечели в купола на разрушението Кинг и подгласникът му Масамуне. Тук са Ио и Цубаса. За да спрат странните аномалии, те са се събрали на острова източник на лошата енергия. Светът беше спасен от тези велики блейдъри. Но как успяха? Каква беше тази странна енергия? И защо всички изглеждат толкова изтощени? Ще се опитам да взема интервю от тях и ще ви покажа резултата. Смятат да превърнат това събитие в голямо шоу. Предполагам. Какво ще стане сега, Ио? Хайде да се връщаме! Светът, чието бъдеще защитихме, ни очаква! Да! Невъзможно. Това не е краят. Не си мислете, че ще свърши така. Какво е това нещо? О, не! Назад! Отегляме се бързо! Киоя! Това да не е! Немезис! Какво е това нещо? Какво? Раго се върна? Шегувате се, нали? Превърнал се в чудовище! Новата светлина ще се превърне в нов мрак. Когато това стане, ще започне истинското разрушение. Пророчеството на Хадес е закон. Скоро целият свят ще потъне в мрак. Няма да ни унищожите. Какво означава това? Не знам. Бариерата на Зевс беше вдигната. Богът на разрушението трябваше да е под земята. Парче от огнения черен шлем. Парче от черен шлем направи малка пролука в бариерата на Зевс. Минахме през тази пролука, за да се върнем във вашия свят. Какво? Значи бариерата не е завършена? Лошо. Този път светът ще потъне в светлината на черното слънце. Защо? Защо сте толкова решени да унищожите света? Приех формата на Раго, но не съм Раго. Аз съм този, който ще унищожи света и ще го потопи в мрак. Аз съм бога на разрушението. Какво става? Не, няма да ти позволим да унищожиш света, ясно? Да! Хайде, приятели! Да! Добре ли си, Масамуне? Да. Нищо ми няма. Ако не победим тук и сега, ще унищожи света. Няма да му позволим да изпълни плановете си. Това трябва да бъде решено от небесата. Ще продължим да се бием, докато не победим. Точно така, нямаме избор! Започваме! Не ви е останала сила, за да се биете. Лаквей! Ударете го с цялата си сила! Да! Фатака! Глупаци! Какво ще направите с толкова слаби блейдове? Немезис! Ану!
Анубис, везни! Орел, Боли! Ма само не! лоша работа. Всички са прекалено слаби, за да се бият пак. Какво е това чудовище и какво иска? Какво ще стане с нас?